Здравейте, уважаеми телевизионни зрители на Българска християнска телевизия. Вие сте с предаването Духовно пробуждане, втори сезон. Днес отново ще се потопим в Божието Слово, Библията, и ще размишляваме за живота, който Бог ни е подарил. От раждането си до смъртта си човек търпи непрекъсната трансформация. Тоест, той се променя не само физически, но умствено и духовно. Така че надали вида ви, когато сте били на 2-3 години, ще бъде същият, когато сте станали на 70 или 80. В своя житейски път човека се променя и може да се каже, че животът му е низ от поредни нови начала. Например, раждането на едно бебе е началото на живот на една нова човешка личност. Тоест, започва земния път на един новопоявил се човек. Когато в едно семейство се роди бебе, се казва, че то се е увеличило с още един нов член. На около една година това бебе се изправя на краката си и започва да ходи. Това си е цяло събитие в семейството и ново начало за малкия човек. На 7-8 години детето тръгва на училище, то вече е съзнателно и е още едно ново начало в живота му. След завършване на средното си образование, вече младия човек е преминал през няколко нови начала на своя живот. Юношество, полово съзряване, с навършването на 18-та си годишнина и достига до своето пълнолетие. А промяната във външния му вид с тази на бебешката му възраст е направо неузнаваема. И така, една част от младите хора продължават да учат в висши учебни заведения, а други започват да практикуват професии, т.е. да работят. Това са все нови начала в живота им. След известен период от време създават семейства, отново ново начало за тях. Раждат им се деца, стават родители, пак ново начало в живота им. И така се стига до възраст, когато стават баби и дядовци, т.е. раждат им се внуци и ако е волята на Бог и правнуци. Все нови начала. И така в един момент идва края на всяка път и това пак е ново начало. Начало, което обаче е началото, което няма край. И тук трябва да отбележим нещо много съществено. Само за тези, които са повярвали в една личност и тя се казва Исус Христос. И така всичко това перпетуум мобиле, ако може така да използваме тази метафора, от начала стои в една личност, която концентрира всяко начало и всеки край, и не само, но и цялата вечност в себе си. В Откровение 22 глава 12-13 стих е записано: Ето, идвам скоро и моята награда е с мен и ще отплатя на всеки го според делата му. Аз съм Алфа и Омега, първият и последният, началото и краят, казва Христос. Първата фраза на първата книга в Библията Битие 1.1 на староеврейски език гласи Берешит, което означава в началото. В началото Бог сътвори небето и земята. В Битие се говори за още много начала. За сътворението на Вселената и цялото живо творение, за сътворението на мъжа и жената, за началото на човешкия грях, за началото на Божите обещания, завети и панове за спасение на човечеството. И разбира се, не на последно място, за най-важното и за най-голямото начало, случило се някога на Земята преди повече от 2000 години, с идването на единородния Божий Син Исус Христос на тази Земя, като човек. Ето това начало донесе най-големия подарък на умиращото човечество. Така че категорично може да се каже, че това се явява като най-големия Божий дар за творението човек. Исус Христос, единородният Син на Бог, който умря на кръста за нашите грехове и възкръсна от смъртта на третия ден за наше оправдание, за да ни даде вечен живот, разбира се, за тези, които са го приели за личен Господ и Спасител. И още нещо много важно и ценно, той донесе своята благодат за всеки повярвал. В Римляни 6 глава 22-23 стих се казва: Но сега, освободени от греха и станали слуги на Бога, имате плода на святост, а за край – вечен живот, защото заплатата на греха е смърт, а Божият дар е вечен живот в Исус Христос, нашия Господ. Така Спасителят постави ново начало за човечеството след грехопадението и изцяло промени хода на човешката история, подарявайки ни своята благодат, за да може всеки повярва в Него да се спаси и получи вечен живот. Ефесяни 2:8-10 се казва: Защото по благодат сте спасени, чрез вяра и то не от самите вас. Това е дар от Бога, не чрез дела, за да не се похвали никой, защото сме Негово творение, създадени в Исус Христос за добри дела, които Бог отнапред е наредил, за да ходим в тях. В днешно време непрекъснато се говори за някаква промяна и за нови начала в цялата структура на човешкото ни общество. Като посоката набляга на хуманизма и е толкова клиширана и се нарича за по-добър живот. За да може обаче да се отървем от неприятностите и трудностите и цялото зло, което ни съпътства в ежедневието ни, се нуждаем от някаква разтърсваща промяна. И тук е мястото да разберем, че всяка промяна започва с някакво ново начало. Дори една победа в живота ни започва с начало и всяка загуба също започва с начало. Така осъзнаваме, че началото на всяко нещо започва с еднократно действие и че всяко начало е половин свършена работа. Например,
Служенето и правенето на неща за Бога, но веднъж и два пъти или три пъти в годината няма да ни помогнат да заживеем по един нов начин, така както Бог иска от нас. Трябва да служим на Господа с постоянство и на ежедневна основа, дори в отделни моменти това въобще да не ни се прави, стоейки твърди в Словото му. Как може да се случи това? Чрез Божията благодат. Тя е сила, която ни дава свише, чрез вярата ни в Христос и още притежава свойството да обучава и да изгражда всеки човек, предал живота си на Спасителя. Ако имаме благодатта му, може да се справяме във всяка ситуация и ще му служим до края на земния си път. Тук може да си припомним като примери историите на Неемия в Стария Завет и на Павел в Новия Завет. Въпреки огромната разлика във времето, от тези двама герои на Библията са ярък пример и днес как чрез благодата на Бога са променили животите си. И въпреки неимоверните трудности, които ги съпътваха в този им живот, те успяха и влязоха в своето ново начало и служиха на Бога до края на земния си път. Важно е да запомним, че благодата има няколко основни компонента, които ако един човек не ги придобие на дело в живота си, не може да служи ефективно на Господа, а също така няма да има и силата и способността да служи и в църквата му. И те са, първо, самодисциплина и второ, себевладение. Тук е мястото да осъзнаем, че самодисциплината и себевладението, дадени чрез благодата върху определени хора, се личи. Или казано по друг начин, тя се вижда. Второ Тимотей, 1 глава, 7 стих се казва, защото Бог ни е дал дух не на страх, а на сила, любов и себевладение. Само такива хора могат да бъдат ефективни служители на Бога на тази земя и в Христовата църква. Хора посветени и твърдо посадени в тялото на Исус, даващи пример с живота си. В миналото имало милиони хора, които са вярвали в Бог, но не са му се покорявали и животът им е завършвал трагично. Защо? Защото не са прилагали самодисциплина и себевладение относно съблазните на този свят в целия им спектър. И така, Божията благодат се оттегляла от тях. Най-яркият пример за това е историята не на някой друг, но на самия Божий избран народ Израел. В днешно време положението е идентично, защото Бог не се променя. Затова може да се твърди, че има милиони хора, които вярват в Исус, но не му се покоряват. Липсва им самодисциплина и себевладение, т.е. себеконтрол. Те не могат да влязат в това в свое ново начало и да променят живота си, защото губят благодата си. Трябва да се признае простата истина, че голяма част от съвременните християни обичат да преживяват едно религиозно усещане, а други изпитват едно чувство на временен екстаз, което впоследствие отминава и изчезва напълно. Приличат на кибритени клечки, които бързо се запалват и изгарят и напълно угасват след време. Всичко това няма нищо общо с Божията благодат и истинската вяра в живия Спасител Исус Христос. Такива хора имат някаква вяра, но тя е рамкирана, а в другия случай е толкова кратка и малка, защото е чувствена и бързо се изпарява. В Яков 2 глава 19 стих е записано: ти вярваш, че Бог е един, добре правиш, и демоните вярват и треперят. Тези думи ни показват, че самият дявол и демоните вярват, но не му се покоряват, обаче треперят пред него, защото знаят какво ще им се случи, когато се завърне на тази земя. Всичко това ни предупреждава да не бъдем духовно слепи и глухи, още повече непокорни, защото това не е угодно на Бога. В Матей 25 глава 1 и 12 стих се казва: тогава Небесното царство ще се сравни с 10 девици, които взеха светилниците си и излязоха да посрещат младоженец. А от тях 5 бяха разумни и 5 неразумни. Защото като взеха светилниците, не взеха масло със себе си, но разумните заедно със светилниците си взеха и масло в съдовете си. И докато се бавеше младоженеца, се додряма на всички заспаха. А посред нощ се нададе вик: ето, младоженеца идва, излизайте да го посрещнете. Тогава всички онези девици станаха и приготвиха светилниците си, а неразумните казаха на разумните: дайте ни от вашето масло, защото нашите светилници угасват. А разумните в отговор казаха: да не би да не стигне и за нас, и за вас. По-добре идете при продавачите и си купете. А когато те отидоха да си купят, младоженеца пристигна и готовите влязоха с него на сватбата и вратата се затвори. После дойдоха и другите девици и казваха: Господи, Господи, отвори ни! А той в отговор каза: истина ви казвам, не ви познавам. Така, че ето кои влизат в това ново начало на безкрая и вечността. И ако искаме да бъдем като тези девици с маслото и фенерите, които влязоха през портите на вечното Божие царство, нека не забравяме за това толкова важно масло. Трябва да се покоряваме на дело, написаното Божие Слово в този си живот и да не бъдем лениви и недисциплинирани. Така че стоейки в тази дисциплина на благодата, добавяйки и собствената си човешка сила като вярващи, светилниците ни да бъдат готови винаги да светят. Като говорим за човешка сила, нека да осъзнаем това. Всички може да виждаме, можем да чуваме, може да четеме,
Можем да ходим и да разбираме, да телефонираме, да пишеме, може да говорим, най-вече за делото на Христос, да го хвалиме и да му се покланяме. Ако всеки има тази сила и способност да го прави, вие сте влезли в новото начало на живота си. Новородени хора, кръстени със Святия Дух. Затова е необходимо да пригодим съзнанието си към променящите се времена и събития, които се случват в съвремието ни. И да приемем факта, че можем да постигаме успехи въпреки всичко случващо се. Нека се научим да говорим само и винаги позитивно за Бога и да го възхваляваме за Неговите дела. Всеки сам лично може да промени живота си, влизайки в това духовно начало. Нека станем позитивни, положителни, градивни във всяка област на този си живот. Да бъдем хора, изпълнени с вяра и повече радост, защото този нов живот ни е подарен от Бог. Нека да бъдем хора, даващи пример, подкрепа, вяра и любов на околните. Помнете, злото винаги има начало и край. Знайки това, бъдете насърчени. Така че нека направим всичко възможно да моделираме себе си чрез дисциплината на благодата, както Исус ни е заръчал, и да влезем в това ново начало и да му служиме не само в този си живот, но и за вечността. Ние сме вече част от Неговото тяло тук на земята, наречена живата църква на живия Господ, водеща и показваща новите начала, променящи и довеждащи до спасение на много човешки души в този преминаващ свят. Ние сме от тези, за които Той се връща скоро. Но до тогава, както е записано, благодатта му да бъде със светиите му, със всички вас. Откровение 22 глава, 20-21 стих. Онзи, който свидетелства за това, казва: да, идвам скоро. Амин. Ела, Господи Исусе, благодатта на Господ Исус Христос да бъде със светиите. Амин. Днес и сега е времето тези, които не са влезли в това ново начало, да го направят.